Здравейте, казвам се Юлина Георгиева. Имам дългогодишен опит в сферата на недвижимите имоти в една от най-големите български агенции и по-настоящем съм част от най-голямата световна мрежа от агенции. Сертифициран кредитен консултант съм към водеща компания за кредитно посредничество в България. Това, което ми помага в работата ми с клиенти и ме отличава сред силно конкурентната среда, са моята честност, откритост и положителна нагласа. Постигам с лекота това, което искам, с търпение, постоянство, добро отношение и усмивка. Вярвам в мечтите на моите клиенти и се боря по-силно дори от тях, за да ги осъществя. Гордея се, че ставам част от живота и семействата на хората, на които помагам. Искате ли да имате сред приятелите си брокер на недвижими имоти, който да е винаги до вас, когато се нуждаете от помощ? Бъдете си!